Господин Куртов, разкажете за зрителите на Топ Преса какъв е проблемът с вашия съсед, който само на няколко метра от вашето жилище е затворил животните си при ужасяващи условия. Проблема е следният. От 2 години се мъчиме тук улицата, така нареченото от нас дерето, са напълнени с торове, с буклуци, с бълхи, скърлежи. Гледат тук на 5 метра от домовете, особено от къщата ми, около 20-30 овце, които са в окаяно състояние. И тук по самата улица живеят много малки деца. Тиват всяка сутрин на детска градина, заедно с овцете, с козите се прибират. Тук от камерата на вашата Топ Преса сами ще видите изяденото дете от бълхи, от кърлежи. Просто е невъзможно. Това е... Просто имаме някаква голяма молба, не само от мене, от цялата тук махала, където сме, което живеем, които сме всички страдаме и патиме от двама човека. От колкото знаем, има заповед на кмета на община Гоце Делчев, че повече от 4-5 овце или кози, или каквото и да е, не може да се отглеждат в центъра на селото. Този проблем за нас е много голям и с най-голямо уважение и с най-голяма молба към Топ Пресата и към кмета на общината Гоце Делчев. Ви умоляваме, ако може нещо да се направи, да се изчисти. Живееме 21 век, не сме в изоставени села. А какво е отношението на местния кмет на село Господинци към този проблем? Отнасен ли е до него проблема? Проблема към местния кмет е отнасен много добре, с много отдавна, с жалби, с писмени обаждания по телефона. И самия кмет казва, че е непосилен да го реши този проблем, защото вика, аз съм ги предупреждавал много пъти и си продължават така. Може би и той малко взима нещата не при сърце или не знам как да кажа, но мисля, че е по силите му да се решат тия проблеми. Един човек, когато няма възможност да отглежда примерно толкова много кози, да се отърве да ги продаде и няма да тук да страдаме цялата махала от него. Доколкото разбрах, той живее тук с изоставени деца от сина му, които са също при много мизерни условия. Да кажете нещо по-подробно за този случай? Мизериите са неописуеми. Тие деца живеят на страшна мизерия. Нямат нито туалетна вътре в къщата, нито баня. Чакат ги от училище да се върнат. В момента козите, овцете си са затворени още, не са изкарани. Изкарат ги някой път в 3-5 часа, цял ден тук блеят, чакат децата да им пасат овцете. Между другото, получават помощи, доколкото знам, около 400 лева помощи за двете деца. Когато вземат помощите, дядо им е редовно в кръчмата, напива се като магар с тяхните пари. Просто вместо да им купуват дрехи, те са изпокъсани, неизкъпани, ненахранени. Истина ли е, че нямат дори и вода и канализация на туалетната, която е външна при това? И всичко отива директно по улицата? Тая, където е ползват, тя няма канализация, тя е изтича на самата улица. И то е видно там от камерата, която се заснета, кадрите, които са направени. А вътре в самата къща нямат баня, имат една чешма долу на двора. И оттам ползват всичко. Ама какво могат да, как могат да ги скъпат тия ръце? Аз не знам къде ги къпат. Просто тая мизерия, не знам за тия ръце, аз просто ги съжалявам. До сега никой ли не е сезирал никаква такава обществена организация за положението? Първо,
за вас, за тези, тая потенциална зараза, която може да се носи и епидемия дори, особено лятно време, и за състоянието на децата, защото това, което го разказвате, е просто ужасяващо. И преди това сме правили от цялата махала жалби до общината. И просто да дойдат да видят, ако не можат да дойдат да видят кадрите от камерата тук на топ пресата и да се убедят сами, да видят за какво става въпрос.